Здравейте хора, днес ще правиме ногти на Hello Kitty и нека да започнем. Не забравяйте да се абонирайте за канала и нека да започнем. Ви първо ще правим ето такива. Hello Kitty. Точно такива иска, добре. Значи правиме първия ног. Добре. Бяло. О, готово. Какво? Къде е пътва? Ай, спри! Ай, те не свършва. Добре, къде е това нещо? Търсим, но го няма. Какво става? Може би такъв. Is there something else you could use? Ай, ядосвам се! That looks right. Накрая, това е ми... Уф, готово. Не! Оф, добре, не знам. Те ще би... няма Is there something else you could use? Пак бял и сигурно пак ще трябва да търсиме такова или този път е различно. Добре, същото е. И се ужаси. Такъв е, такъв. Добре, такъв е сега, тъмъна може... Ще е така и ще може да ни е по-лесно. Добре, това беше. All that's left are the stickers. Make sure to place them carefully on the nail. Сега пък добре, мисля, защото няма да го мога да го направя. Looks great. On to the next nail. Този път аз си избрах. How about trying something else? Така, пак бяло. Готово? Yes. О. Значи не е бяло, добре. Нищо. Stylish. О. Мисля, че е такъв, не е червен този път. What about a different pattern? Бяха спряли на такова. Сега с точки отгоре. Ето. Да, точно. Add the matching character to the nail. Добре, търсим. Не е това. Не. Кое? О, защо трябва да го направя точно като неговото? Сега докато... Там ще кажа нещо, ама повече не. Избирам си този показалец. Червено. О, я. How about trying something else? Уф, я. Защо не иска такива? Уф. Добре. Търсим. Търсиме, но явно няма такова. Мисля, че е такъв. Не, такъв. Yes. О, защо ние сами не може да си избереме какъв цвят? Така ще е по-интересно. Затова, че от тази игра вече започваме да оценяваме игрите, които играеме.
Аз на тази... Добре, накрая ще кажем, няма да казваме сега. Може би ще направим още една или две такова ръце, защото не знам дали при вас е така. Ако снимам дълго видео и после като искам да го кача, нали, в YouTube, за да може да го видите, и то не става, не ми дава, трябва да потвърда, но не става. Yes. Не е това. Бяло трябва да е. Добре, не е това. Кой е? И не ми дава, както ви казах, не ми дава да кача дълго видео и трябва да го скъсявам, както на тока блока, ако някои дори вече сте го видяли, но не мисля, защото още сте го видяли, защото преди няколко минути съм го качила и не знам. Добре, вече ще го видите и трябваше да го скъса и не се получи много добре. Затова, че... Така, в последен пръст бяло. Are you sure you want to use that? Това със сигурност е по-добро. Оф, айде къде е бяло, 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 бяло. Ето бяло. Не. Yes! Защо не е yes, а yes? Beautiful. Yes. Айде. Айде. Не ми Are you sure you трябва. want to use that? Хайде. Хора, добре, мисля, защото ще направя втора част на това, защото нямам време. За сега е 7 минути и 13, вече 14, 15. Добре, както ще редем. И сега започваме. И ще направя втора част, да знаете. Защото повече няма да ми даде от 11, 12, може би. Не, това не ми трябва. Точно. Добре, ето тази е ръката. И като направя втора част, тогава ще оценя играта, за това, че чао, чао, и не забравяйте да се абонирате.